Започнахме делото с сватбата скала. Докато говори, той внимателно мери стъпките и думите с флейт. Там бе свършило виното. Но когато Исус заповядал, водата се превърнала в вино. И то от най-добро качество, с превъзходен вкус. Чухте свидетелството на прислужниците. Те са повидели с очите си. Спираме секунда и после продължава. После изслушахме свидетелството на това. Да, помните това свидетелство. С отчетни властотника разказал как карил най-различни лекари и опитал какви ли не методи на лечение, но нищо не помогнало на Симона. Но отъкмо, когато постигнал загубил всяка надежда, някой му споменал за някакъв изцелител от Галилея. В подчертание си, обцарството с последният гражданин бе обявен. Нямах избор. Отидох при него от отчаяние. Вижте какво направи учителят със сина ми. Тогава момчето се бе изправило. Струва ви се невероятно, че такова жизнено момче може да е било на ръба на смъртта. Йоанн продължава, а вие слушате напредното. Ваша чест, не забравяйте и онзи сакап човек в кафелнята, който не можел да ходи цели 38 години. Но после се появил Исус. И вие видяхте резултата. Помните ли как влезе сам в тази зала и ни разказа историята си? Освен това изслушахме и свидетелството на момчето със следобедната закуска. То било част от многохилядна тълпа, която следвала Исус, за да слуша поученията му и да наблюдава изцеленията му. Тъкмо когато се канало да си хапне закуската, някой го помолил да я занесе на Исус. Скромните провизии стигнали за всеобщо пиршество. Йоанн отново спира за момент и оставя тишината да говори. Никой не може да обори тези свидетелства. Адвокатът изчупва. Съдията слуша, а вие, сирачето, не припушвате. После чухме разказа на Петър за бурята. Вълните плъскат на кораба, светкавици, гръмотевици. Такива бури могат да бъдат фатални. Зная, защото самият аз съм изкарвал присъдно. Разказът на Петър е напълно достоверен. Нека бях там. Учителят наистина ходеше по водата. И в момента, в който се изправи лодката, ние бяхме спасени.